Тактическо учение за оценка на бойните способности Покревал на оперативен резерв на операцията на НАТО в Косово от 3-ти механизиран батальон от състава на 3-то бригадно командване се проведе на полигон Сливница в периода от 5 до 7 декември. Това е поредната сертификация на оперативен резерв към силите на KFOR и EU4 Altea, като предстои след сертификацията военнослужащите да влязат в стендбай режим и с готовност да бъдат развърнати на територията на Косово. Това каза командирът на 3-то бригадно командване, полковник Митко Балтов. Днес сме за втори етап от оценката, полевото изпитание. В момента ротата за оперативната база, извърши се смяна с формирование, което е било тук на терен и осигурява охраната. И в момента българската рота пое охраната на базата, започна охраната на вътрешния периметър от кули, работа на КПП-то и готовност след малко предстои да започнат и патрули в зоната за отговорност по заповяданите маршрути. Как се справят военнослужащите до този момент? До този момент се справят добре, въпреки и лошите метеорологични условия, но се справят добре, тъй като това не им е първа сертификация. Опитни са и знаят какво правят хората. Тук спадат температурите до нулата и повече дори. Как спят в тези палатки нощем? Нощем те не остават. Тук в момента се използват палатките, тъй като поради лошите условия, поне да могат да се при извършване на смяните, хората, които са били на пос и по патрули, да бъдат са на топло, но иначе нощуват в Горна баня, 78-ми батальон. С колко души сте тук и с колко единици бойна техника? В момента тук са 4 единици бойни бронирани машини Командо Селекти Гардин и 2 броя хамари. С 113 човека са военнослужащите, плюс 30% резерв, които също са на терен, тъй като основната техника в момента е в Косово. След завръщането си те от Косово и при нова активация, случай на нова активация на Алтея, те ще използват същата техника. Очаква ли се скоро да има такава активация? Това мога да го кажат само по-старшия щаб. Според подполковник Руслан Колев от комисията по оценяване, независимо, че военнослужащите са част от оперативен резерв и не знаят дали ще бъдат развърнати на територията на Косово, те са добре подготвени и пределно мотивирани. Аз съм отговорник за област за оценяване и защита и в същия момент съм оценител в редица други области по подготовката, командване и управление. Подпомагам колегите, които са ръководители на съответните области. За какво трябва да следите? Основно, като говорим защита, защита не включва само защита на силите. По отношение на сигурност на информацията, по отношение на, ако искаме да го наречем, включително и на здравната защита или здравните грижи, които би трябвало да се полагат за личния състав от формированията, организация, изпълнение на задачите от личния състав, както в базата, така и навънка. Тук вече говорим стриктно за защита на силите, мероприятия, които, да го кажа, пазят живота на нашите военнослужащи по редица направления. Нали, заплаха от ядерно-химическо бактериологична заплаха, която за конкретната подготовка и мисия се предполага, че е ниска, т.е. с такива средства противника не разполага. Заплаха от импровизирани взривни устройства, от мини и физическа сигурност на личния състав. Справят ли се военнослужащите до момента? До момента военнослужащите се справят, личи се, че е водена целенасочена подготовка и това, което лично мен ме впечатлява, е мотивацията на военнослужащите, понеже когато се готвиш с ясното съзнание, че в друг ден заминаеш за някъде, там някак си личният състав обикновено е по-мотивиран, а тук при условие, че съществува все пак тая неяснота дали ще бъдат активирани и ще заминат или не, въпреки всичко, мисля, че военнослужащи полагат изключително голямо старание и демонстрират най-вече това старание, което оставя добро впечатление в комисията. На светлия християнски празник Николден, командирът на 3-ти механизиран батальон от 3-то бригадно командване майор Николай Штурков посреща свой имен ден в бойната обстановка на полигон Сливница. Честит имен ден и какво е на такъв светъл празник да сте на служба? Здравейте, добър ден на екипа на българска армия. За съжаление, по-скоро да го приемем като чест, че се налага и в такива моменти да сме си на местата, на позициите и когато имаме задачи за изпълнение, празниците, за съжаление, понякога ги пропускаме, пропускат ги семействата ни, но това е свързано с службата ни, лишения и които
няма как да се наваксат, няма как да заменим тези моменти, но въпреки всичко трябва да сме на местата, където изпълняваме задълженията и да бъдем винаги готови за тях. За предизвикателствата, които стоят пред нас, пред подчинените ни, за изпълнение, които трябва да извършим. Какви задачи изпълнихте до тук? Значи, първо ще започна, че към момента батальона има сформирана група, рота, механизирана рота с национален поддържащ елемент, който в момента се сертифицира. Учението започна от 5 декември с преглед, строи преглед, преглед на документацията в постоянната дислокация Благоевград. Днес, 6 и 7, предстои ротно тактико специално учение. Се провежда вече в ход за сертифициране на групата на механизираната рота и националния поддържащ елемент към декларираните сили на НАТО, KFOR за Косово и Босна и Херцеговина. Към момента, от началото на бойния ден, модула, формированието извърши марш от пункта за постоянна дислокация или така наречено от обстановката от база Джумая. Предислоцира се в оперативна база Алдомир и към момента е в ход достигане на пълните оперативни способности за вече за окончателно и пълно контролиране на зоната за отговорност, която ще поддържа дори в зона, където ще трябва да изпълнява задълженията си механизираторота и елемента, който я поддържа. Към момента се изпълниха няколко от събитията по сценария, като беха извършени няколко разнователни механизирани патрула, в които се откри, в единия от патрулите откриха импровизирано взривно устройство. Проведеха се процедурите по соповете, които бяха заложени. Успешно, докладвано, разкрито, отцепено беше периметъра. Съответно, LD Team реагира и обезвреди боеприпас. Още от елементите, които ще разкрие, преди малко завърши едно от събитията с демонстранти от местното население, които бяха недоволни от местния режим, от нашето присъствие там, поради причините, че не бяха запознати с нашата дейност. След като установихме контрола и върху тълпата с QRF-а, който действа на терен, изведахме организатора, беше задържан и разпитан, уточни се какви са параметрите, какви са исканията и вече национален елемент ще ги анализират и ще се вземат решения за бъдеще да може да не ескалират напреженията в зоната. Това са по-интересните към момента неща. Предстоят до изхода на бойния ден и утре още ред подобни събития, които сме подготвили, за да провериме всички способности на ротата за действие в зоната. От тук нататък очаквате, ако се наложи, да бъдете повикани в Косово. Ами, това е една от задачите, като декларираме формирования, които поддържаме, така че за това се и сертифицираме, да имаме готовност при нужда да откликнем, както и в момента имаме формирование, което е на терен там, ако се наложи да го ротираме. Като командир на 3-ти механизиран батальон, през вашите очи, как е подготвен ли е личния състав за застъпването на една такава мисия? Значи, мога да твърдя, че хората са подготвени, мотивирани са, а вече самата процедура, за това сме тук, комисията, която е от съвместно командване на силите, тя ще даде оценка на това, което ние сме подготвили като способности за подготовката. На устройството наподобяваща противотанкова мина. Няма възможност за заразяване
от химически вещества в района, влияние върху хората, изгради няма, няма ранени, спряне достъпът до Ивуто. В момента изчакваме пристигане на сапьорен екип, влияе върху задачите, тъй като забява и изпълнението на патрула, предприети предпазни мерки, отцепване на абсолютно всички достъпи по черния асфалт от път до Ивуто. Като приоритет си поставям незабавно да се продължи отцепването на района и се изчакам до пристигането на сапьорите за унищожаване на Ивуто. До момента извършихме марш от ППД до база Алдомир и в момента ни предстои да заели сме базата, организирал съм охраната на базата, поставил съм задачи на командирите на взводове и очакваме задачи от националния поддържащ елемент. Да се проверят документите за самоличност и на карта, която да се действа съгласно СОПа. В момента и изпълняваме задачи по охрана на базата, в частност контролно-пропускателен пункт и кули. Какво е важно да се прави стъпка по стъпка при вас, изпълнявайки вашата задача? Най-вече важно е да се следват специализираните оперативни процедури и да не се бърза. Какво направихте преди малко с нас, като ни проверявахте? Преди малко извършихме стандартна проверка на автомобил и пътниците в него, като нагледно ви и показахме отново стъпка по стъпка как се случват нещата. От колко време сте на служба? От 4 месеца вече. Това първо занятие ли вие? Съвярно. От как? Подобен тип. Как се справяте с метеорологичните условия, с трудностите? Ми като с всяко едно по-трудно нещо. Стискам зъби и продължавам.